Здравейте, приятели! Махнах гипса преди повече от 3 седмици и е време да се връщаме на 2 колелета. За всеки случай обаче си нося това предпазно средство, защото ръката ми още не е укрепнала напълно. Доктора ми каза, че до пълно заздравяване ще отнеме 5 до 6 месеца. Качвам се, по пътя ще говорим. След работа ще се срещна с един фен на канала. Ще си видим с него, или по-точно аз ще го видя. Той няма да ме види много, защото има зрителни проблеми. С него си пишеме от доста време. Мечтая да стане моторист. В края на деня ще се видим. Той по принцип е от Сливен. В момента е в София по някаква програма за незрящи. Имат организирани събития. Тук отправят тротуарите. Много готино. Бяха тотал щета. Ето, в България се развиват нещата. Бавничко. А с колелото мога да се мина от всякъде. Това му харесва аз. Сега, този мотор малко трудно ще може да подкара, но поне ако може да ходи без бастуна, поне ако може да се качи на колелце, ще е супер. И затова му трябва помощ на добри хора. Аз вече му преведох една сума и днес очаквам да получа заплата и ще слизам от колелото и си го бутам полторен. Тук да минем напряко. Колелото е готино, че минава напряко. И поради тази причина нерядко е по-бързо от автомобилите. Особено в града. Виждате ме също така. Карам си старото колело, защото го оставам тук и там на новата работа. Не го чувствам достатъчно сигурно. Ще се вия с зрителя на канала, или по-точно слушателя на канала. Неговото име е Генчо Атанасов. Ще оставя и неговата банкова сметка, ако някой реши да му приведе някоя паричка да се оперира. Има оферта за операция в някаква клиника в Турция. Има шанс след повече от 10 години да прогледне отново. Сумата, която му трябва, не е никак голяма. Едни 40 000 лева мисля, че беше. Но той не може да си я позволи. За тия смешни пари да седиш сляп си е престъпление. Затова, като получа заплата, ще му преведа и втори транш парички. С Генчо ще се видим след няколко часа. Сега мога да ви разкажа малко за мен. Около месец не съм снимал, не съм правил нови клипчета. Почивка, активна, възстановяване. Ръката ми вече е може би на 50-60% от силата и подвижността. По принцип мога да карам колело и без тази шина. Тя е за всеки случай. Карах предимно другото си колело, защото има преден амортисьор. С това ми е малко по-тегаво, че е по-твърдо. Ама справяме се. Много е приятно. По принцип, откакто се щупих, днес за първ път карам колело. Идвах тук, минах януари и февруари преди инцидент. След това ползвах 413. Градският транспорт е станал страхотен. И няма никакъв проблем да си го ползвате. Метрото е супер. Не знам, защо се тъпчете в тия коли. Защо си бутам колелото? Защото по принцип по пешеходната пътека мога да мина карайки, но тогава нямам предимство. А такива натоварени улици е хубаво да си те пуснат, да си минеш като човек и да си продължиш, иначе трябва да ги изчакам всичките. Когато карам с колелото, съм със статут на велосипедист и нямам предимство пред автомобилите. Когато сляза, съм пешеходец. Това е разликата. Ето ме в Студентски град. Това е първи блок на Техническия университет. Този замък е детска градина. Много интересна сграда. Там са корпусите на Техническия университет. Моят офис е съвсем наблизо. Това е сградата отзад. В нея ще бъдем още 2-3 месеца. И после се местим в нов офис.
видяхте по пътя, имаме изцяло покритие на велоалей. С цялото време се движих безопасно. Един ми бипна тук, че си карам вдясно. Това е 50 метра велоалея. По 50? 15 метра велоалея. А сега трябва да помоля да ми дигнат бариерата. Ще ми дигнеш ли бариерата да си прибера колелото? Благодаря. Тук се паркират колелетата. Като гледам има още колеги с колелета. Браво. Айде, паркираме те и ако можеше да приключим работния ден бързо с магията на киното, ще да е супер. Штрак и магията на киното ни изкарва навън веднага. А тук ще има кратък комикс. Как аз можах да спра, той не можа. Нали? Трябва да се спира на пешеходни пътеки. Кеф! Ало, здравей, аз съм долу, в фуето влизам сега. Да ти каза, че да те потърся. Не, кажи къде си, в коя стая, аз ще те намеря. Здрасти! Здравейте! Здравей! Драго ми е да те видя. Извиняй. Нищо, аз съм си добре. Ми е драго. Имаш ли нужда от помощ или само казвай, защото аз... Имам да ти кажа, само се хвана за теб. Ако не е проблем. Не, никакъв проблем. Заповядай. Няма да ви пречим. Добре. Ако искаш седня и тук на сянката. Ако иска, няма проблем. Не заведение, така е. Аз ще отида да взема по едно кафе. Кафе ли искаш? Няма ли сервитьорка? Не знам, сега ще видим. Трябва не заведение. Сядай, ще видим. Значи паричка да... Няма да ми даваш някакви парички. Сядай. Приключихме срещата с моя зрител и слушател. Целият разговор ще публикувам в отделно видео, а неговите контакти и банковата сметка ще намерите в описанието. Довиждане и до нови срещи!